Здравейте, скъпи приятели, брати и сестри по пътя на спасението. Пътя на спасението, както многократно сме казвали, е най-важното нещо за нас човеците, защото то ни води в живота, при нашият Създател и Творец, самият Бог Отец, чрез Сина Божий, най-прекрасното нещо, което ни е дадено на тази земя, който преди 2024 години дойде, за да положи душата си с всички нас и да спаси душите ни и да ни даде и духовно спасение, но и телесно изцеление. Така е, понеже сме в навечерието на тези 2024 години от слизането на самият Спасител Исус Христос на земята, темата ще бъде, разбира се, основно за това. Днеска гост на нашето предаване ще бъде отец Георги, предстоятел на храм Свети Йоан Богослов в София. Добре дошъл, отец Георги. Добре заварени. Радвам се, че повторно ни гостувате. Нали? Надявам се, че ще направим заедно с вас един така свободен разговор. Както знаят зрителите, ние говорим без подготовка, но разговор, който да кажем неща, които да са полезни на хората и които действително да им помогнат да намерят пътя към Бога, към истината, към спасението. С това искам да започна, че преди 2024 години, когато мъдреците от изток дойдоха и звездата ги водеше и ги отведе до Витлеем, до яслите, там където се роди нашият цар, истински цар на царете, и Спасител Исус Христос, и благоволи да се роди в ясли, за да покаже скромност и смирение и да ни даде пример как да бъдем и ние смирени и скромни в нашият живот. И тогава се чуха ангелските гласове: слава Богу във висините, на земята мир, между човеците благоволение. Разбира се, от тогава активно и Светата църква православна Христова работи за този мир да бъде по земята, за да бъде спасението. Но искам така свободно да помислим какво малко повече ние така можем да дадем, да поговорим за това, защо не се случват до край нещата, защо така изведнъж всички не се обърнаха както трябваше да бъде. Може би ключът е в това, кой доколко е приел Синът Божий, защото всъщност той е князът на мира. И там е ключът. Това искам да кажа на всички, които ни гледат, и на власти имащи най-вече, че да приемат всички княза на мира означава да настъпи истински мир на земята, да няма войни, да няма бедствия и постепенно и болестите да се оттеглят от човеците, да получат едно истинско духовно и телесно изцеление. Първо искам да благодаря за втората покана, която сега реализираме във вашата медия. И дай Боже, Словото Божие, което ще се чуе тук, да стигне до домовете и до сърцата на вашите слушатели, за което ние имаме грижата, и благодарим за предоставената възможност. Защото апостол Павел казва: тежко ми, ако не благовестя. Това е наша свещена грижа за всички хора, а знаем, че чрез медията става много по-лесно. Словото Божие, което ние ще говорим сега, се мултиплицира в домовете на всички, благодарение на тези технически възможности, но вашата добра воля ние да бъдем тук отново на вечерието на Рождество Христово осигурява тази възможност. Благодаря и нека Божието благословение да бъде върху това добро дело. И сега на въпроса защо наистина не се е реализирал този Христов мир, който Той ни донесе с Неговото Рождество, е изключително труден. Но ние можем да изкажем изключително много добри причини за това. Ще схематизирам, за да се така канализира разговора. Христовия мир, който Той ни донесе, условно може да го разделим на три вида. Първи и най-важен мир, който Христос ни донесе, е нашия личен мир, който ние имаме с Него в нашето лично съществуване. Това е първия и най-важен мир. Този мир никой не може да ни отнеме. Нито войни, нито бедствия, нито гонения. Ние сме длъжни да го запазиме и нямаме извинение, ако не го запазиме. Искам да кажа това, да обърна внимание на вас и на нашите слушатели,
тук няма да бъдем извинени. Няма оправдание, което би могло да ни оправдае, ако този мир ние го загубим. А този мир е примирение с Бога, Христос, който ни примири с Бог и Отец, прощавайки ни на кръста нашите грехове и изисква нашия свободен отговор на Неговата любов, което Той изяви на кръста, защото Господ толкова обикна света, че удари Своя единороден Син, да всеки, който вярва в Него, да не погине, а да има живот вечен. Това трябва да чуе Той от нас. Този мир ние го имаме и слава Богу и сега наличен в църквата, но ние трябва да отговорим с нашата вяра, с нашата надежда, с нашата любов към Бога, с нашето стремление към Бога. Да. Второто, което е мира между нас, между хората, този мир можем да го загубим, защото той не зависи винаги от нас. Но ще напомня един географски пример от житието на свети Серафим Саровски, който вярващите люди знаят. Когато той от неговия ученик Мотовил го е питал какъв е смисъл на християнския ни живот, той казал придобиването на мира на Светия Дух. Отново тази дума, на благодата на Светия Дух. Той тогава го е прегърнал и се появила една теофания, буквално в формата на светлина, която обградила светеца и неговия ученик е почувствал този мир, тази благодат. Ето този мир, който от светеца идва към другия. Това, което Христос казва, събрани 2 или 3 в Мое име, там съм и аз. Това е втория мир, който нямаме гаранция, ще го постигнем с другите, защото зависи от техния личен избор, свободен избор. Но ние сме длъжни да им го дадем. И третия мир, съвсем условно, това е мира като липса, като състояние на междучовешките отношения, държавните, който вие засегнахте. Да. Там положението въобще не е оптимистично, поглеждайки ретроспективно, поглеждайки настоящата ситуация и поглеждайки есхатологично, сам Христос ни казва, че ще чуете много слухове за война. Ние го имаме като предупреждение, вие казахте предварителния разговор. В Матея Бог ни предупреждава, че ще чуем слухове за бедствия, за войни. Дори Той ни казва, че този мир може би няма да бъде постигнат. Не означава, че не трябва да го искаме. Но той далеч не зависи вече от самата воля на отделния човек и от неговите слаби сили, а от нашата обща воля, която виждаме, че не винаги е в синхрон с Бога. Върху тези 3 мира трябва условно да насочим нашето внимание. Да кажа нещо именно в тази връзка. За първия пример, за първият мир, за това, което трябва да всъщност най-така лесно да се запомни, всеки един да се опита да пусне Христос в душата си. Това е много важно. Да пусне Сина Божий в душата си. Не напразно има там, е казано, ето аз стоя пред вратата и хлопам. Който отвори, ще вечерам с него и той се смее. Точно така. Постоянно на вратата на нашите сърца. Бог е винаги там. Тук е вратата на живота, сърцата ни, душите. Пуснем ли го него в сърцето, той изчиства мястото, където е посеяно злото и започва действително с истинския мир. Вече колективно между 2 души, нали, съответно, където са 2 души, там съм аз. Ето ние сме 2 души, но мислим в едно и също и двамата и аз със себе си знаем, че се боря винаги да Христос да бъде в душата, в сърцето ми. Нали. Но тук има нещо, благодаря, но тук има нещо, което трябва да се знае. За да пуснеш Христос в душата, в сърцето си, ти първо трябва да го познаеш, да го разбереш. Защото много хора смятат, нали, че той започва с неговото слизане на земята. Но още преди да слезе на земята, както в 3-та книга на Ездра, великият пророк Израилев Ездра казва, когато виждаше юноша величествен, който им си възлагаше на старозаветните, на светия апостол Авраам, Исаак и на другите, и с почуда пита Господ, кой Господи е той юноша величествен, който им веци възлага и като им възлага веци, повече се издига. А Бог каза, сам Син Божий, който те са провъзнасяли, прогласявали в този век. Тоест, подготовката за слизането на Исус Христос започва още с закона. И той от началото, тъй като той е първи и последният началото и края, той, по воля Божия на Бог Отец, е общувал, нали, така както каза и на Ездра, Ездра ще бъдеш грабнат и ще общуваш с моя син и с неговите, нали, така, около него, които са свети и, нали, пророци. Тоест, казвам го в тази връзка, за да може израелевия род да разбере, нали,
че не могат да отделят и Сина Божий от Отец, и че Сина е преди всички векове, и чрез Него всичко е станало, и нищо не е станало без Него от това, което е станало. Нали? И от тук искам да върна времето в Царства, в първа книга на Царства, когато Бог беше дал преди това Мойсей, нали, съответно Арон като първосвещеник и така. И това беше подготвил Бог да дава на Израилевия род пророци, нали. Да имат пророци, т.е. хора, които да виждат, да чуват Бога, да го познават и да го разбират, нали. И каквото казва Бог, това да дават на Израилевия род. Докато беше пророк Самуил, нещата вървяха добре, нали. Но когато Израилевия род започна много да иска цар, нали, и казва, не да искаме цар като на другите народи, а Бог им казва, вие искате нещо вместо мене, нали, съответно, защото даваше пак да продължи с пророк, нали, т.е. той да им бъде цар във всички времена. Но нежеланието тяхното да се покорят на волята Божия и да разберат, че той е избрал най-доброто за тях, да им даде пророк, светец, нали, който да е посредник между Бога, т.е. това означава да бъде самият Бог. И тук правя предпратка от времето затова искам и за това време да поговорим, защото нещата са свързани. Правя препратка във времето на идването, Рождеството на нашия Спасител Господ Исус Христос, за да разберат, че това е била волята на Бога още в ония времена, той непрекъснато да бъде с Израилевия род, за да го подготви на закон съвършен и неговият в смисъл в това е било да го подготви да бъде духовен водач на човечеството. Не материален, материалното се придава. Трудното, което се получава, е да бъдеш истински духовен водач. Израилевия род трябваше да бъде това. Грешката, която направи, че го отхвърли, нали, съответно, е грешката, която направиха във времето израелтяните във времето на великият пророк Самуил и поисках им беше даден Саул, нали, за цар. И там вече историята може да кажем малко как стана бесноват Саул и как нещата тръгнаха на лошо. Да. И от тогава нещата с царе, както за пожелание Бога, за да върват винаги в пътя на доброто, беше на приливи и отливи живота. Един добър цар, двама-трима лоши, нали, които върват на лошо. Да. И тук това е връзката, тя от тогава. Бог се ни дърпа към доброто. Точно и накрая ни даде най-ценното, Сина. Нали? Сина, който точно така дойде с любовта, с истината, на база на закона Мойсеев да донесе истината и благодатта. Нали? Спомняте си притчата за Озаря, който се е озето и изпраща Озари на 2-3 пъти и накрая те ги убиват, зафърляди с камъни и прочие, гонят ги и казва накрая ще прати свой син в контекста на вашите думи. Дано пред него да се засрамят, а те си казали много правилно, че това е наследник, дайте да го убиеме. И да го откраднем. Друга притча, която вчера сте чете в храмовете, много в контекста на вашите думи, изключително контекстуално слово, понеже сме седмицата на светите праотци, което вчера се празнува. Да. Това са всичките тези праотци, от Адам и Ева, през всички пророци, царей и майки, до светите Йоаким и Ана, родителите на Света Богородица и на Йосиф Обручник. Това са последните трима праотци, които довеждат до идването на Света Богородица и раждането на Исуса Христа. Да. Не напразно честваме тази неделя вчера. Нарича се неделя на светите праотци. Тя е или последната, или предпоследната, както в този случай за тази година неделя, преди Рождество Христово, понеже имаме още една, която предстои следващата неделя и в понеделник вече е празника. Но винаги се празнува преди Рождество Христово, споменавайки всички тези праотци. Литургично, духовно, богословски, довеждайки историческото въплъщаване на идването на Словото Божие, предвечното Слово, което е съвечно с Отца, на вечния Бог, който влиза в историята, на вечния Бог, който влиза във времето, на нематериалния Бог, който придобива плът, на Бога, който няма лице, тогава вече има свое лице, затова и ние го изобразяваме, както добре показва и нашето студио в момента, толкова много образи на Христа и на Неговите светии, които са икони на самия Исус Христос.
Затова го казвам, той да придобие своята историческа плътност в лицето на Исуса Христа. Затова е цялата тази историческа драма на Стария Завет. Да. По-скоро назад, отколкото напред, разбира се, затова и толкова време продължава. Пророците са били гонени, са били убивани, както никой посочва притчата. И вчера отново ни напомни притчата Господаря, който казва на своя слуга: иди да извикаш избраните за сватбата. За голямата трапеза, която съм приготвил. В Матея е сватба, в вчерашната притча беше просто вечеря, богата трапеза, която е приготвил. Един му казва: купих си волове, искам да ги приготвя, други му казва: ожених се и така. И никой не идва. Това от тези, които са били първо избрани. Това е собствено еврейския народ. Казвам, Господа ни дава отговор на вашия въпрос: защо? Никой от тях не идва. Исторически това са те. И след това казва: идете при всички, които са болни, които са по стъгдите, по крайнините, по оградите, иди тях да събереш. Болните, които сме всички ние, не задължително телесно болни. Страдащите хора. Страдащите духовно, защото всички сме ние тези. Но... ние сме в паднало болестно състояние. Христовиче, да. И така. Който не се е припознал като болен, той няма да отиде на тази вечеря. В немощта ни силата Божия се проявява, ще каже апостол Павел. Силата Божия в немощ се проявява. Тези слаби, болни, сакати, изсъхнали, както ни казва Евангелието на водосвета, всички ние в смирение, ето отново говорим за този мир, който Той ни дава в нашите души, постигвайки смирение. Думичката смирение. Но тук искам да добавя нещо, което е, и аз го казвам много категорично и знаково, за да разберат, и се обръщам към защото смятам, че това предаване ще го гледат, нали, ще го гледат много власти имащи, и не само в България. Тук ключът непослушанието, нали, към Бог Отец, тогава във времето на Стария пророк Завет. Самуил, нали, по Стария Завет. След това неприемането на Сина Божий. И убиването му. Не само неприемането. Да, разпъването на кръста. Добре, ние приемаме, че той по своя воля отиде на кръста, нали, за да освети кръста и за да може сега той да е така животворящ и да го носим ние така с радост и да имаме още по-добра закрила от него. Но отпосле покаянието, което трябваше да имат. И сега с най-голям обич го казвам към тях, първо към този зрелев род, нали. Разбира се, ние нямаме никакви самополски чувства. Като наши братя евреите, които ние ги спасихме. Между другото, искам да кажа едно, да се знае, че евреите българските бяха спасени от Светата Българска православна църква, а не от цар Борис, нали, тогава, както се заблуждават хората, но това е друга тема. И да знаят евреите, че бяха спасени от самия Исус Христос, защото Светата Църква изпълнява волята на Христос и да бъдат длъжни на Христос. Дай Боже, това но тук искам да ми кажа на тях да погледнат грешката си от времето на пророк Самуил и поискайки Саул, и той ставайки безноват, в един момент беше добър от начало, обаче после да кажа за зрителите, Саул стана безноват и започва да върши лоши неща за Израилевия род. И да ги тормози, и да ги... Нали, но дали си взеха пука, това е другият въпрос, но вече бяха пуснали цар, вместо самия цар, който с огорчение Бог Отец каза: ето, аз искам да ви бъда аз, нали, съответно, а вие поискахте цар. Ето ви сега. И започнаха да нисат грешки. Но това, което искам да кажа, около което да разсъждавам, аз им казвам така. Те нямат право на избор. Особено сега, 2024 години, след като слезе Исус Христос, не могат да кажат: ние приемаме или не приемаме Исус Христос. Заповедта: този е моят възлюбен син, не го служите, беше първо отправен към евреите, нали? Точно и те са длъжни 100% да бъдат християни. И притчата, която и аз по никакъв начин не приемам, нали, да бъдат друго те, освен християни, като наши братя, нали, обучени на закона Мойсеев, защото в това е ключа към мира. В това е ключа към благоденствие на земята, нали, за да може те да поведат към истинският благ, човеколюбив, нали, съвършен син. Княз на мира, всъщност, княза на мира, нали. Княз на мира, тъкмо. И Иерусалим, който пророк Давид придобива, затова е наречен и така града. Град на мира.
Да. Слава Богу в негово лице, но да, извинявайте, че... Не, това искам да им кажа, нали, че просто нямат право на избор. Разбирам. Да спреме вече с избора и да го чуят простичко и ясно. Ако искат всички войни да спрат по света, всички, нали, съответно, които в момента все още работят и казват, ние работим по Стария завет, но използват книгата Талмуд, която няма нищо общо с Стария завет. Да, други списания имат после, Талмуда и прочее. Тя няма нищо общо с Ветхия завет, нали. Съответно, тя не е включена, съвсем такава неканонична книга, да я кажем меко казано. По нашия... Нали. Да. Така че за това насочвам в там нещата, защото искам да кажа нещо, което да е полезно за тях, за целия свят. Загрижени сме, притеснени сме от тези войни, притеснени сме от войната, която е близо до Армагедон, платото, което е в Израел. Нали, съответно, то се намира на границата между Палестина и Израел, нали, и Ливан. И точно там всъщност 16-та глава на Откровението на Свети Йоан, нали, нашият Спасител е дал на Свети Йоан Богослов, нали, нашия храм, любими ученик Христов, е дал именно за това, е написал там в 6-та чаша, че ги събра на мястото наречено по еврейски Армагедон, 6-та или 5-та трябва да се помня. И това е опасното. Там се получават неща, които всъщност са опасни, рискови за света и където оттам може да се запали целият свят. И затова се обръщам към тях с най-искрена молба, с най-искрена обич. Моля ви като наши братя, разберете една простичка истина. Нали? От 3000 и повече години Бог ви води в пътя към Сина Божий, нали, и към свещените правила. Техният съотечественик, да го кажем, Господа Исуса Христа, от техния род, който ще чуеме сега на Евангелието от Рождество. Това са техни предци, но продължавайте, допълвам ви само. Това искам да ги приканя още веднъж, да ги приканя тях. От техния род е тази младочка. Да. Богородица, както знаем, от рода Давидов. Дърво Есеево, точно така, рода Давидов, Есей, неговия баща. От друго коляно, нали? Точно така. Но чудесата, които направи той между тях, ако той беше слязал, да речем, примерно, условно казано, ако Бог го беше свалил при китайците, сега всички китайци щяха да са християни. Нямаше да си позволят да отхвърлят, примерно, или при друга нация някаква, японци, германци, така. Българи. А той даде най-голямото богатство сина и те казват, не го искаме. Как така? Така не може да се мисли. Не изпрати просто свои слуги, както са пророците, а своя син. Максимума на Божията любов. Толкова възлюби своя свят. Максимума на Божието и такива чудеса извърши, но даде съвършенната истина на земята, за да можем да познаем коя любов е истинска. Защото без слизането на Исус Христос, истината, нали, която Той ни даде, хората бъркат много пъти походта с любовта истинска. Любовта истинска е тази неговия пример, който отиде за да послужи на кръста на всички на нас, нали, ни даде пример как да служиме, а не съответно в двореци, в палати, нали, съответно скъпи и така. Той не дойде да му служат, а да послужи. Но ето историята, нали, съответно, която продължава да върви. Виждаме, че в нашата история с приемането на Исус Христос в България тръгва по един съвсем друг път. Оставам, че териториално при Свети цар Борис Покръстител стигаме до териториална огромност. Нали, така силни от външна страна защитени и двете империи са в добри отношения с нас. Културните постижения. Но той донася една огромна култура и най-важното дава тласък на вярата, нали, съответно, и оттам вече без него нямаше да имаме тази азбука кирилица, нали, нямаше да имаш кой да даде много добър пример, на светите братя. Нали, това не надминат върх в нашата културна история, поне за мен. Какъв по-пример, по-добър от това може да дадеме на хората, за да разберат силата на Христос? Да приемеш Христос и от една раздирана тогава България, отвътре между усопици, отвънка нападнат мир, за който говорим. Изведнъж мира дават. Изведнъж мир. Много добър исторически пример от нашата история, което всички знаем. Учим от малките класове още.
Ние имаме историческите примери, затова благодаря за този пример. Това е в нашата И то прекрасен исторически пример, нали, съответно с нещо, което ни е много близко на нас. Много пъти се спори и аз им казвам така, че е най-голям национален празник, нека да си има други празници там, 3 март, други празници да има, нали, нека да се честват. Обаче най-големият празник за България, ако ние сме истински християни, трябва да бъде 14 септември 865 година, мисля, че беше Кръстов ден, нали, покръстването на България. Защото този велик цар, нали, съответно по воля Божия, нали, и по боговдъхновение, извърши това велико дело и ни освободи от най-тежкото робство, робството на езичеството. В тази връзка да поговорим малко. Виждаме, че наново се развиват разни политически течения, но реално като комунизма наново се възражда, но реално то е езичество. Реално то е езичество, защото те имат идоли, които държат още като мумии и се молят на тях. Езичеството е сатанизъм. И затова искам да им кажа на тях, че това не е просто политическа идеология, а духовно. Духовно езичество, нали, съответно сатанизъм, от който те трябва да избягат всички. Тоест света да се определи и да каже, стига се е лутал, нямаме време за експерименти, земята е раздирана. Опасно е вече, нали? Антихристиянско учение, облечено в политическа доктрина. Това също може да го определиме така, но не е само той. И фашизма, и нацизма, и прочее. Знаем там за езическите увлечения на нацистски елит. Но фашизма го няма вече. Но него го няма. Но в комунизма виждаме, че възстановяват Коминтерна, възстановяват такива неща. Не само това, те определено имат окулт към окултни практики. Знаеме това. Не искам да споменавам имена. Искам да го определя като езичество. Нали? Антицърковни да разберат, и окулт, точно така. Защото те бягат и казват така. Ние сме си хем комунисти, но ние сме си хем християни. Нали? Не може така да се получи, защото не може да бъдеш хем езичник, който не събира с мене, разпилява, е казал Христос. Те разпиляват и то много. Нали така? Ами никой не го определя до сега като езичество тези Аз благодаря, аз също мисля така, да се каже това от една медия, от по-високо място. Трябва да имаме тази отговорност да заявиме това директно, както сега. Че това наистина е езичество или по-скоро неоезичество. Същото езичество, но пренесено в нови форми. Пак казвам, прикрито зад политически и културни форми, които са по-приемливи за съвременния човек, но това е огромен компромис с вярата. Уклона към разни форми на прозиране на бъдещето, на гледачество и прочее. Пак казвам, не искам да споменавам имена, знаеме тези среди културни и политически, които се бяха организирали около Петричката пророчица, кавички. Това е изключително противно на църквата и на църковния дух. И все още го има този проблем. Това трябва да се каже. Благодаря за което. Те въведоха това бяха едно масонско общество, което се така я беше превзело и тя самата искаше православна църква. Нали? Сега аз съм свидетел за това нещо, защото... Това е само параван. Не, за да изкуши, ако може и мнозина. Разговор, нали, може би друг път съм го казвал, но да го кажа, щом стана дума за това. За Леля Ванга, нали, съответно за Дънов, той е допуснал, нали, да го наричат учителю и така нататък, това са други неща. Но тя самата искаше да има православна света Петка. И когато аз си казвам в един разговор, нали, Лело Ванги е така и така, нали, не може, казвам, тая църква да бъде с тия икони, те са лоши. Той иконостас не е добър, който е направил Светлин Русев. Тя казва, знам, Димитър, че не е добър, ама ти говори с него. Тя вече беше уморена накрая. Тя иначе преди това гонеше лошите. Тя имаше икони навсякъде над главата си, по Богородица, всички. Тя имаше над 10-15 икони в стаечката. Нали. Аз поради друга причина съм имал възможност да се видя с нея. Лекарката, която я лекуваше, доктор Ризова, нали, съответно, нейната лекарка бех сложил за моя също така да лекува. И с нея отидох. И аз извиках Светлин Русев и му казах на Светлин, Светлине, трябва да махнете този иконостас. Ще скарате Леля Ванга с църквата, нали, и те икони са лоши. Не можете, казвам, да изобразявате Богородица като някаква друга жена. Каквато и да е. А той ми казва,
Ама ти откъде знаеш как е изглеждала Богородица? И аз казвам, ти си казвам, нали така, художник, нима не знаеш, че е имало един художник, който е апостол от 70-те Лука, точно пък за нея имаме, който е нарисувал Богородица, нали, Иерусалимската, както я наричаме, и от тогава 2000 години се прерисува тази икона. За Христос също. Той сам се е изобразил, ще се допълня вашата мисъл, Да. на кърпата и имаме историческо описание на неговия външен вид. Ето Да. отговор. Но той фактически не ме разбра, засегна се и си тръгна. Да. И го казвам в това... Понеже те не принадлежат на тази църковна общност. Те нямат църковния мир. Съжалявам, че трябва да го кажа и за хора, които вече не са и между живите. Бог да ги прости. Така че на Вангия приписват много лоши неща от тези Георги, но тя гонеше лошите. Тя, например, изгонва един, който идва да подслушва и 6 месеца лечи в ареста заради Сталин. Тя му казва на един, който е доносник, нали, такъв от службите идва, нали, съответно, идва със цел да я подслуша. Това става въпрос за 52 година, нали, 53-та умира Сталин. И тя му казва, ти да се махаш от тук, ти си лош. Вика, и да знаеш, вика, твоя, вика, Сталин, вика, ки умре. След половин час, няма и 20 минути, пристига камионетката и я прибират, нали, съответно, и лежи 6 месеца в ареста, заради това, но е казала истината. Казала, тя е казала много истини. Тя искаше, тя не беше врачка, както те казват. Тя винаги говореше за православието, за християнството. Масоните около Светлин Русев, нали, съответно, и другите там с Людмила Живкова и така, те и докараха това нещастие. Та вместо да има Света Петка църква, и аз се обръщам сега към всички тези, които имат тази възможност. Сменете този иконостас, направете нещата както трябва. Да, и за да може да се помири, нали, съответно. Защото има налична язва в Неврокопска епархия, знам. Понихме се, но... Така ми казваш, не сме се, това е в същия контекст. Да. И присно паметния Невроковски митрополит Натанаил, той казваше същото. Има хора, вика, около нея, които и бърката къла. Цитирам неговите думи така в този... А тя е била човек, който не е търпял, и тя... Защо някои я намразиха? Защото тя ги гонеше. Тя ги гонеше, дали има много примери, като един банкер, който пристига, нали, съответно, иска да я приема и влиза такой. Тя му казва, ти да се махаш и тебе, вика, няма да те приема и да знаеш банката сега, да ти искаш да я откриеш, няма да я откриеш, ще откриеш по-късно, ама ще фалира до 1 година. И той си тръгва, нали, съответно, ядосан и така да не му споменавам, нали, името, тръгва си и действително се случва. Отива, приготвено тържеството не се открива, не минава 1 година, след като вече успява след това по-късно да открие и фалира банката. Нали, тя говореше истини, нали, съответно, въобще нея и създадоха съвсем друг ореол, и аз мисля, че специално за нея така го подсториха този монах Висарион, но това е друга тема. Но да кажа за езичеството само. Точно така, което масонството е, нарушава мира. Да, понеже става въпрос за Леля Ванга, какво донесе на нея масонството. И все пак тя беше сляпа, но виж, Бог беше дал другите, духовните очи, по-силните, с които да вижда. Както на всички такива хора, не само на нея. Дават им хора с нарушено зрение, им дава духовна сензорика, стига те да искат да я поемат. Това между другото, стига да го правят с Бога. Да. Масонството е също езичество. Значи масонството е езичество, както и комунизма. Характерното, както нарекохте вие, неоезичество. Нали? Да. Нали? Да, под нова форма, но тя е много по-коварна. Разбира се, тя е лукава. Ще кажа защо. Защото ако питате някой масон, ще ви каже, аз съм християнин. На много от тях съм раздал икони, нали, съответно второ пришествие или страшен съд. На най-главните, даже един ми е гостувал, нали, и така, съответно, в предаване да говорим по тези неща. Аз съм говорил много по този въпрос, съм изобличавал нещата. Така е, да, аз съм свидетел. Независимо, нали, че те са направили един идол, който започва от 13 век още. Идол на дявола с рогата, който е. И около този идол това им е тайното. Те са тайно общество, защото не могат да обяснят на хората, защото се молят на дявола. Нали? По същия начин Ленин е бил дявол. Нали? Той е бил човек, умира от сифилис на мозъка. По-голямо от това нещо. Но го държат и го влагат, защото около него им се крепи комунизма. Идеологията. Значи, т.е. имаме пак една мумия, един идол. Създаден един идол.
втори идол, нали, както правиха Израилевия род, когато ги изведе от пустинята и телеца, нали, златни и така. Точно така. Същото се опитват да правят в днешно време, но го правят активно. Даже един от главните масони на България в момента, преди няколко години ги е събрал цялата тяхна така дружинка, да нарека меко, нали, и ги е завел в Египет да се покланят на Езида, на езическата богиня Езида. Затова този факт трябва да се знае. Да. Благодаря, че го огласявате. Имаме езичество и имаме Христос, който Христос започва с закона Мойсеев, нали? И 2024 години нали, преди това, от сега там, дойде вече да ни донесе истината и благодата на база на закона. И мира, за който ние говорим. Мира, да. И каквито тези вируси на инославни общности разделят и раздират националната общност и веровата общност. Затова казвам, че ние сме тези примери, които даваме, са и цяло в темата. Да, те са тези, които само от тези вкарват война, първо духовна, после разбира се и с тази милитаристична, от която всички ние се страхуваме, че е налична и сега на много места. Агресията идва от тези идоли и от това, което точно правят. така. Тук е разколничето, извора на войната на всеки противен Богу противно действие, което нарушава Божия мир и разкъсват църковното тяло, Христовото тяло, което е църквата. И става война. Първо става микровойна между нас, между хората, после става междугрупова и изкача в някаква национална верова война, каквото средновековието е пълно. Много хора се заблуждават и тези специално, за които говорим, че Исус Христос ги разединява. Не, напротив, Той обединява света. Ще дам един пример. Нали? Знаем, че Исляма е създаден по едно учение, отклонение, както ние го наричаме Ерес, несторианството, нали, на патриарх Нестор. Има такава връзка. И оттам взимства Мохамед всичко. И оттам взима и пренася всичко в тая религия Ислям. Но ние вместо така по същия начин при будистите има някои така, които са стигнали по-високо от тях. Нали, аз съм изучавал тези неща, за да потвърда това, с по-голямо духовно състояние. Да, като един тибетец, той е написал молитва, в която пише пак Христос да дойде на земята. Той разбира се, че Христос, нали, че това е истината на съвършенството, нали, спасението на света. Защото който търси намира, да ви допълня. Да. Така. И ето то се потвърждение на това, нали, че в тези огромни общности, примерно 2 милиарда и половина мюсюлмани, около 1,5 милиарда будисти, 2 милиарда и половина сме християните, нали. Молим се католиците пак да станат западно православие, дай Боже. Дай Боже. Нали, но се молим за всички, и за лютерани, и за всички. Но ето го, Христос го има и в другите места. Но ние не просвещаваме хората да им обясниме, че те го имат в исляма, но го имат по несъвършения начин и като велик пророк. Това е вярно. Ние сме длъжни да им обясним къде е грешката. Тук сме длъжници и да допълним, на целия свят. Така е. Мисля, че ние не сме достатъчно активни в тази посока. Съгласен съм. Да. Изисква се една немалка подготовка. И не вие свещениците. Вие свещениците се молите за всички. И службата, която служвате, тя е съвършена, нали? И сте да го правите. Тя е основна за нас. Да. Отговорността на нас, на миряните, нали? Литургията точно това внушава. Благодаря, че там препращате. Литургията е послание за мир. Да. Отново и отново идване на Христовия мир на земята. Първо в конкретната верова общност, която се е събрала, 2 или 3 събрали се в мое име, това е Светата литургия, общото дело, който мир после ние трябва с нашите сърца, с нашите слова, с нашите мисли, с нашите дела и с нашето мисионерстване, в най-широк смисъл на думата, с нашето свидетелствуване, да въдворим навсякъде. Ето този мир, за който първо говорих, можем да го придобием и тогава казва светията Свети Серафим Саровски от девешния ни сюжет, около теб ще се съберат мнозина. Мнозина ще се спасят. Ние трябва да сме носители на този мир. Затова каза Блаженството, 5, мисля, блажени миротворците, защото те ще се нарекат синове Божии. Синове Божии, да. Синове Божии, въдворявайки мир. Тогава в този човек ще го познаят и будисти, и мюсюлмани. Божието свидетелство поругавано не бива, но ние трябва да бъдем тези носители. Това казвате вие, че ние сме длъжници на този свят. И аз съм съгласен с вас. Тогава около теб ще се съберат мнозина, казва
Серафим Саровски. И това го има в много жития, много примери исторически. Има изключително успешни исторически. Спаси се ти и ще се спасиш. Точно така. Спасат много хора. Това е единствения шанс за нашия мир, за Христовия мир. Разбира се, не означава, че не трябва да го търсим и на политическо ниво. Дума да няма. Но първо трябва да имаме този. Ако нямаме този, няма да постигнем и другия. И вие дадахте много примери за това. Аз им давам... Защото нямат Христовия мир. Не, тук ги поставям. Вие ги знаете по-добре. Напротив, сега публично го давам и им казвам на всички, които са масони. А масони в момента са президенти, министър-председатели, бивши, настоящи и много и бизнесмени и така. И те идват и лъжат, че са християни, но не можеш да бъдеш и езичник и християнин. Затова казах вчерашната притча. Мнозина звани, малцина призвани. Допълвам ви, не искам да ви прекъсвам. Отново вчерашната притча. За званието и призванието. Но това е, което искам да им кажа сега, което ние им даваме от тук, е едно активно познание. Тоест, да разберат, искам всичките, които в момента казват, ние сме хем масони, нали? Хем християни. Хем сме християни. Не може да има такова нещо, защото масонството е езичество. И други форми на неоезическо изповедание. Всички форми, но тази е най-масовата и най-конспиративната. И много влиятелна, да. И най-много работи за войната, нали? Вероятно, така изглежда. Срещу мира. Понеже ние за тази тема сега искаме дай Боже да й дадем шанс на мира. А те може би него... Комунизма избрахте, казахте, има много духовни форми на това, дори да не са политически. Наистина всяка ерес е лукавото дяволско влияние върху човечеството. Казваме, за да бъдат полезни дай и на Боже. Всички, които са се помасончили и дори в нашата света църква, ако има такива, нали, които да... Словото Божие е двуостър меч, който разсича сърца и отроби. Да. И сега това Слово Божие, което те ще чуят, или от тук, или от друго место, а те са го чули, ето с многото книги, които има навсякъде, то влиза в тяхните сърца. Друг е въпросът те доколко ще го поемат после. Но то, където попадне поругавано не бива, то остава там за винаги. И това ще бъде свидетелство на страшния съд, което икона вие много правилно ще им дали. Тогава ще им се напомни, защото те го знаят това Слово. Те го знаят. Сега обаче, когато ние го казваме, но не са направили нищо да даде пот. Нали така, както казва Христос, казва, вие до вчера казват не знаехте, нали, затова ви беше простено. Точно така. Но сега, поради факта, че казвате, че знаете, че знаете, няма да ви бъде простено нито на този, нито на другия свят. Точно. Тоест, ние им казваме, за да не могат да кажат утре не знаем. Точно така. Масонството е езичество, комунизма е езичество, нали? И не могат да правят някакъв турлюгиовеч съответно, защото във вярата истината е да, не. Думата ви да бъде да, не да бъде не, което е повече от лукавите. Когато те не го приемат, както евреите не са приели Христос, Божието Слово с главна буква, нали така? А сега не приемат Словото Божие като вербално послание. Те не приемат същото Слово Божие, второто лице на Света Троица, Господа Исуса Христа. Тогава в онзи исторически момент не са приели Него. Сега не приемайки това Слово, Библията и прочее, всяко Слово на църквата, на Божии човеци, дай Боже от тук да се, и вярвам в това, че се излива Божието Слово, не го ли приемат, те отново разпъват Христа. Същите тези синове на лукавия отново разпъват Христа, това трябва да се каже. Ние сме длъжни да говорим истината. Разбира се. По последни времена сме. Няма време да не казвам истината. Нямаме време за това. Плюс това е лъжа. Така е. Особено хора, които се заявяват като християни, дай Боже. Ето, ние дори сме облечени с мислим по един начин, аз не искам нали, да ви поставям в такава ситуация. Нали, не, аз няма никакъв проблем за мен. Но искам да кажа... Просто аз не говоря персонално. Всеки ще се припознае. Аз не говоря... Никакъв... Нека да им кажем, както сме го казвали. Ние сме длъжни. Ние говорим истината, ние не критикуваме. Точно така. Критиката е нещо субективно. Ние говорим истината. Благовествуваме. И ги обичаме, затова им казвам истината, защото само който ти говори истината ти помага да се спасиш. Точно така. Раздали сме икони на всички масони, водещи второ пришествие страшен съд, и на всички политици съм раздал голями, които са власт имащи така с една цел да се изчисти България, да се изчисти света, нали, и на тях да им се даде шанс да се спасат. Така че аз лично мога да си го позволя послание на мира. Кажа,
забравете, от тук нататък отивате и се отписвате и не сте масони. Ако продължавате да сте, значи вие сте езичници и бъдете сигурни, че ще си получите наказанието от Бога, защото ако ние не казваме истината, предаваме Бога. То няма кой. Премълчавайки истината, предаваш Бога, нали? Трябва да се казва истината. Точно така е. Ставаме като тази тълпа покрай кръста, която само гледала зрелището. Това го евангелистите го отразяват. Да. Зрелище. Ние не сме такива, ние сме тъкмо последователите, които стояха до кръста и останаха с него до край, нали така? И продължавайки това дело, точно така се въплъщаваме в нашия живот Христовото идване, умирането на кръста, възкресението, възнесението на небесата, слизането на Светия Дух, припомняйки ни това, което Той ни е говорил. Това са думи на Христа. Духа на мира, на истината. Третото лице на Света Троица, което живее в църквата и създаде новия Израил, чийто цар, глава е сам Господа Исуса Христа. Отново си възвърнахме царя, както вие много правилно напомнихте, евреите отхвърлиха, т.е. царя, който е Бог, с пророците дава своята воля, те си искат земен цар, слава Богу, той отново се възцари в новия Израил, който е църквата. Новото творение. Това имаме, този мир го имаме тук, слава на Бога и дай Боже този мир да бъдем свидетели на него. Свидетел обаче значи и мъченик. Думата е една и съща на гръцки. Ние трябва да свидетелствуваме, да мъченичествуваме. Няма друго поприще за нас. Ние сме на кръст разпънати. Истината е разпъната на кръст. Да. Истината е до нас много пъти и ние затова им обръщаме внимание, нали, и на тях, както ние сме го проумяли, че нали, Христовата църква е основана на база... Нови Израил. Да, Нови Израил на база на закона Мойсеев. Нали? Разбира се. Ние еднакво поставяме, така както поставяме и свети апостол Петър Павел, нали? Така поставяме свети пророк Мойсей, нали? Свети цар Давид и така. И евреите трябва да го разберат, нали, това нещо, че всъщност ние християните изповядваме правилно вярата. Защото даваме слава, нали, и изповядваме закона, нали, така както е даден, защото не напразно в самата книга, Светата книга Библия, 50 книги е Стария Завет, а Новият е 27. Нали? Сега 50 книги от едни закони, правила и подредби, които Бог си нареди целия свят. Цялата Вселена, целия космос се равнява по него. От броя на живеещите на Земята попълни броя на ангелите. Нали? И искаме да им кажем, нали, че това е съвършенството. Както е казано 5 глава на Матея, завършвайте и бъдете съвършени, както е съвършен вашия небесен Отец. Но ние можем да бъдем само съвършени чрез съвършения Син Божий, чрез Неговия пример. И нашето познание трябва да бъде активно. Правете на човеците това, което искате да правят на вас, защото това е закона и пророците. Обаче, ако не изучават Стария Завет, нали, съответно няма как и закона произлезе чрез Мойсея, а истината е благодатта чрез Христа. Затова на преображение Христово, знаете, иконата може би има... Ето, слава Богу! Това е преображение. Може да се покаже свети пророк Илия от едната страна, ето иконичен пример за вашия разказ. Така е, да. Моисей от другата, като връх на пророците и връх на закона, който идва чрез Моисея. Това е, което вие казвате, че ние възприемаме Новия Завет вече. Точно така. Новото човечество. Което още не е готово да поеме. Той затова е поискал сенници. Апостол Петър, не знаейки какво говори, защото Христос още не ги е преобразил. Новото вино се налява в нови мяхове. Точно така. Нали, много добро. Приемаме го, че християнството е наляло се новото вино. Дай Боже да сме нови мехове. Обаче разсъждаваме в момента. Това не значи, че тези, които старите мяхове, през тези 2024 години имаха възможност достатъчно да огледат историята, да огледат до християнството. Поради милостта Божия, разбира се, ни дава много време. И да кажат, да, ние съгрешихме там, да ни бъде простено. Ако има някаква възможност, Бог няма да не ни я даде. Ще даде всяка възможност за някой да се спаси. Дори един човек, от който и да е род, включително и от техния. Няма такава нереализирана възможност. Друг е въпросът дали ние сме или човечеството е възприела.
Самият Бог като творец е сътворил всичко, нали? И земята е негово активно творение. И не може да се опитва да откраднат земята от него, да се отдалечат и да кажат, защото все пак трябва да разберат, че това е цялото внимание, цялата любов на Създателя е дадена на нас неговото творение. Точно. Земята вече отново е Божия. И ние да не мариме за Божите закони, правила и подредби. Затова той казва, Ездра, мнозина гинат поради това, че не марят за предложените тям Божи закони, правила и подредби. Той си подредил, наредил, но той е създал закон съвършен, не като нас човеците, от който е еднакво добър за абсолютно всички хора по земята. Той е дал да има многообразие, но той дава, защо присъстваме и в будизма, и в навсякъде. Това означава Вселенска църква. Вселенска. Това означава думата пред църква, атрибута на църквата. Една света Вселенска и апостолска църква. Защото точно може би с това, с което завършвате винаги литургиите, нали, че идва време да бъде един свят, нали, един Господ Исус Христос в славата на Бога Отца. Той не идва, той е дошло. Той е дошло, да. Това е в църквата. Това е много важно да се каже. За целия свят искам да кажа, че целият свят да го проумее, че е така, нали. Той е така, нали. Тук съм малко скептичен, ако трябва да съм съвсем откровен. Не мога да споделя вашия оптимизъм. Надеждата, да, споделяме. Но... Това е, което и сърцето ми иска. Моето сърце дърпа натам. Разбирам напълно, аз се радвам на това, но... Ако нямаше хора, Исус Христос е съвършен идеал, съвършен, нали, но той е реален. И ако той нали, е решил да го направи, ще стане. Разбира се. Така че ние сме длъжни да дърпаме натам, защото иначе спираме и ограничаваме дума да няма. Самия Спасител. Нали. Тежко ни, ако не го правим. Тежко ми, ако не благовестя. Но сам той пак ни каза, че по-скоро в последните времена, каза, като дойде Син човечески, ще намери ли вяра на земята? Ще има война, ще има трус. Но ние продължаваме така по този начин, както първият апостолски зов на всички нас, той е достигнал и до нас. Трябва да го правим, за да се спаси дори един човек от многото. Дори един. 100-ната овца, а не 99. Тук няма драма. Разбира се, че споделям това. Той го е казал, защото тогава е носил кръста, нали, тежкия кръст, когато е бил на земята. Точно така, да. Обаче вече възнасяйки се и сядайки, защото тук имаме излизането в Ада, нали, съответно разчупването на Ада, разчупването на портите, Ада е победен. Точно вече така. Ето, че се възстари навсякъде. Той вече е отгоре, точно така. Цялата власт е негова, няма изключение за нещо. Точно така, браво. На дяволи, на сатани, всичко е негова власт. Нали? Точно, даде ми се всяка власт на небето и на земята. Точно. След това излизане в Ада. Сушествие Владе. Точно така. И казва, ако преди това е носил кръст, нали, на тази земя и е налагал и от другата страна, след това вече се имало другото, нали, точно. Сега вече цялата власт е негова. И го казваме, за да проумеят всички, които се опитват и да казват, не, ти Господи, там си дал син, нали, ама ние ще си правим каквото си искаме. Като тези, дето не отидоха на сватбата, нали, съответно, и въпреки, че ги покани всички. За това обаче какво се получава? Сега да го кажа на хората, което нашия Спасител го вижда и така. Въпреки всичко, от догоре имам така още от тези, които тормоза света, нали, съответно да го наречеме мръсната пяна, която зацапва, нали, съответно, обаче отдолу има вече огромно милиарди вече християни, нали, съответно, които са дълбоко вярващи и спасени. Така че виждаме, независимо, че църквите са разрушени, са разделени, нали, като на православна, католическа, нали. Спасението си, имаме шанс за него. Има го за всеки и слава Богу, това благодарение на Божията милост. Той казва, не бой се, малко стадо, аз победих света. Моя вир ми давам, не както светът ви дава. Отново за мира. И този мир победи света. Силата, която победи света, е нашата вяра. Така, това няма да ни се отнеме. И портите адови няма да наделеят, защото дявола вече е изгонен. Точно ето в този момент на сушествие Владе, стените се разпукват, хората са освободени от оковите на смъртта и злите сили са изгонени. И дявола знае, че вече света не е негов. Но се старае да изкуши чрез нашата воля, отново да се възстари неговата воля и това ще бъде личността на Антихриста. Конкретен човек. Не самия той, а негова някаква възможна, не знам дали можем да говорим за инкарнация, вселяване на злото в конкретен човек. Значи, но дявола е извън, той вече е изгонен, няма как да дойде.
благодарение на Христовото възкресение. Затова казвам, че света е Божий. Нашата воля все още не на всички е Божий. Света обаче е Божий. Бог Отец във всички времена има власт и над дяволи, и над всичко. Да, така е. Но свободната воля все още е налична. Той там не може, той спира до нашата свободна воля. Там не може да я наруши. Тънкият момент обаче, тук е един важен момент е за какво е необходимо, защо така все още не се е насъбрало, обаче вече се събира множеството, нали, съответно на тия, които ще живеят в бъдещия век. Бог иска от нас едно нещо. Да. Ние да живеем, да приемаме Неговия съвършен син, да изучаваме закона съвършен, нали, съответно Мойсеев. Всеки лично да го приеме, лично. Да, и вече, ако ние добием съвършенство, съзнателно да го последваме. Той не иска да ни го наложи силово. Точно така. Иска точно съзнателно така, да го последваме. Аз затова казвам, че душата ми тегли натам и на всички нас трябва да тегли натам, съзнателно да го последваме. Да. Защото тогава вече Бог ще каже, ами да, няма нужда да се унищожава този свят, нали, както беше при Содом и Гомор, защото виждаме, че има милиарди от тях, които съзнателно върват по пътя на съвършенството, което съм ми дал. Той ни е дал съвършенството. Пророк Йона, да си припомним, той е тръгнал да бяга от Ниневия, Бог го е върнал. Да. Точно това отчаяние пророческо, което той е изпитал. Всички ние също го изпитваме на моменти. Ама защото ние сме воинстващата църква още. Да, точно така. Това е важен опит. Всичко вече е направено. Това е изключително важна книга. Препоръчваме на всеки. Всеки може да се припознае в него, разбира се. И там дървото, което му дава, вика, ти се натъжи за едно дърво за 100 000 ниневийци, които са готови. Ето тази под пяната, за което вие говорите. Хубава метафора. Под пяната има души, за които ние се молим и борим. Както и при Аврам, както и в Содом и Гомор, ако беше намерил повече от 10 праведници, щеше да се съхрани. Навсякъде е тази червена нишка. Но след този прекрасен разговор, според мен, така изтича, остават още няколко минутки. Затова и да кажем нещо заключително оптимистично хубаво, защото така и поведохме сега в момента на там нещата, че Бог може заради своя син, който чрез себе си дойде и даде спасението на света. И заради всички, които ние активно работим, да бъдем активно работещи по пътя на познанието, нали, съответно, да вършим добро. Нали, защото не просто да не вършиш зло на някой, а трябва да вършиш добро, да бъдем активни. Така че в тази връзка да кажем няколко така настъпва така един от най-големите светли празници, Рождеството на нашия Господ Исус Христос и Спасител, най-големият дар, който е даден на човечеството. Сам подаръка, който всички получихме. Да. Под елхата. Нека да подаряваме, моето послание рождественско, пастирско и чисто човешко, нека да подаряваме на нашите деца своите подаръци, на нашите близки, защото знаем, че всички, бидейки деца на Бога, получихме своя подарък в Витлеемската пещера, като деца, абсолютно незаслужени, не заслужили го този подарък, не дорасли за него. Получихме своя подарък, не нов рай, не някакъв предмет или целият свят дори. Не получихме нов свят, забележете, не получихме нов рай, а сам Бог стана Емануил. Да. Ето девица ще зачене и ще роди син и ще го нарече името Емануил, което ще рече с нас вече е Бог. Ето го за този мир екзистенциален, с който започнах и който трябва да е нашето основно послание. Този мир, който разруши преградата, което беше посред Христовия кръст, тази преграда между падналия свят и божествения свят и от двата народа направи един, въдворявайки мир, казва апостол Павел към галатяни. Този мир няма да ни се отнеме. Този мир Бог ни даде. Това е моето послание към всички ваши зрители и това, което говорим постоянно от амвона на църквата. Този мир да искаме. Другия мир ще дойде. Да. Но първо трябва този мир да искаме. Това е мира, който Христос ни даде. Примирение с Бог Отец и с всеки човек. Мир. Мир с ангелите, с небесния свят. Бог ни направи синове Божии чрез своя син Исус Христос. А не слуги, направени наследници. Да. Покани на своята трапеза, където Той е господаря, но Той е и храната. Забележете, сам Той е храната на тази трапеза. Да. Светата Евхаристия.
Благодариме за това прекрасно гостуване на отец Георги, предстоятел на свети Йоан Богослов, любимия ученик Христов, нали, който и на кръста беше винаги, нали, до него. Точно и така. който сам Спасителят каза: май, което сина ти, Точно на Богородица. Да бъдем достойни богослови. Написал прекрасните послания, Евангелието, Откровението и така. Неща, които всеки един трябва да изучава. С най-голяма обич искам да кажа, сме към всички, които споменахме, нали, по отношение на истината, така трябваше, но те да знаят, че го правиме с добро сърце, защото ги обичаме и защото искаме и те да се спасят. А за да се спаси всеки един, трябва да пусне Христос в душата си. Тоест да добие първия мир, за който казахте, а той вече следствие на него е и другият мир. Ако всички пуснем Христос в душата си, а за да го пуснем, ние трябва да го проумеем, да го разберем, да търсиме знанията, нали, които той ни е дал, и да вървим към това съвършенство, което беше той самия. И да с най-голяма обич, искам да пожелая, въпреки всичко, с най-голям оптимизъм така за света, дай Боже да има и другия мир, нали, с настъпването на Рождество Христово, и от тук нататък земята всички да се покаят, които грешат, да се вгледат в себе си и да поведеме човечеството заедно по пътя на спасението, на мира и на любовта истинска. Бог да благослови всички, нали, хора по земята да търсят мъдростта, и бъдете живи и здрави, семейства, деца, близки, не само в България, а и за всички хора по земята без изключение. Бог да ви благослови. Амин, най Боже. Амин.